Здравейте отново, BTV новините продължават. Скърцали с глобката в навечерието на ротацията във властта, месец преди нея партньорите в некоалицията заговориха за предсрочни парламентарни избори. Възможен ли е този сценарий? Отговорът търсим с политолозите Цветанка Андреева и доцент Петър Чолаков. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Преди да поговорим за това дали събитието от последните 2 седмици имат потенциал да разклатят управлението, кажете ни защо точно постът министър на външните работи се оказа разделителна линия? Първо, защото явно има такава договореност от преди 9 месеца как да стане ротация и се е възприемало, че поста външен министър се пада на ГЕРБ. И съвсем пък по същество, ако погледнем на нещата, външният министър този път се явява важна фигура, ако щете чисто и персонално, защото България е по средата на едни процеси, преговорни, свързани с Шенген и с еврозона, така че наистина е важно кой ще бъде външен министър. Да, аз бих допълнил, че все пак от чисто гледна точка на прагматиката Мария Габриел има доста голям опит в това отношение. Така че Бойко Борисов, разбира се, демонстрира гъвкавост и каза, че в крайна сметка те не държат непременно тя да бъде, но днес новината е, че господин Денков пък той е изявил интерес към този пост, но ако трябва да разсъждавам отново в тази плоска съвсем така прагматично, бих казал, че това е моето скромно, разбира се, лично мнение, че господин Денков има по-скоро експертност като един организатор. Според мен това е неговата силна страна. Що се отнася до външната политика, контактите на човек като Мария Габриел, опита, който има в Европейската комисия, според мен не трябва да се подценява или трябва да се търси друга подобна личност, разбира се. А възможно ли е това поредно напрежение между партньорите във властта да доведе до разпад на сглобката месец преди ротацията? Тя да не се случи. Разбира се, такъв риск винаги съществува, но някак си всички политици и обществото сме под угрозата отново да изпаднем в политическа криза, което мотивира, разбира се, много по-разумни действия в преговарящите. Мисля, че са извадени всички оръжия на политическите преговори, бяха пуснати остриетата, дипломацията също е в действие. Така че като цяло не е много смела прогноза, ако кажа, че ще се преодолее и тази криза и ротацията ще се състои. Ще се договорят. По-скоро ще има споразумение, отколкото да тръгнем на поредни избори, защото ако ми позволите да дам примера в София, ще стигнем до същата патова ситуация. След толкова време родиха едно административно временно решение. Добре, господин Чолаков, има ли изобщо политическа фигура или сила, която да има интерес или би имала полза от разпад на това управление сега и отиване на поредни избори? Разбира се, от гледна точка на опозицията винаги търси да има избори. Ако сега се разпадна с глобката, ако започнат помежду си много силно да се атакуват, тогава идва времето на такива като Възраждане. Там новината от днешния ден, че тяхната група в Столичния общински съвет все повече се смалява и смалява. Преди няколко месеца беше 8 човека, сега днеска 4 човека са изгонени, останали са 3. Както се казва, то мандат още не е започнал, нали? С тези темпове, както текат, накрая ще остане само един. Но това не им го пожелавам, разбира се. Това обаче няма как да се случи на национално ниво на сглобката. Според мен там конструкцията стабилно ще се държат и много ще се обичат. Ето и господин Пеевски съвсем в навечерието на Свети Валентин така изразил едни много дълбоки, топли чувства, подчертавайки, разбира се, че няма хомосексуални някакви наклонности. Просто цитирам това, което е казал господин Пеевски. Но иначе изразил много топли чувства и към Бойко Борисов, и към Кирил Петков. Така че, както се каза, love is in the air. В този ред на мисли, каква е ролята на ДПС в това управление? Вижте, тя е доста ясна и включително и днес я обясниха. Те са част от парламентарното мнозинство. От този евроатлантически политически консенсус, който в крайна сметка спаси държавата от политическата криза и сформира изпълнителна власт. Те казаха, че остават в парламент. Това е изключителната сила на мнозинството. Там има 160 депутата. Нали, нещо невиждано от дълго време насам. Иначе на ниво изпълнителна власт ДПС няма да участва, което означава, че няма да носят, между другото, и отговорност за нито един министър и не може да ги препознаваме в изборите. Това, което обаче е важно да се знае, че те ще имат своите претенции именно към длъжностите в държавата, които се избират от парламента. И това става въпрос за органите за регулация. Да. И те, между другото, съвсем публично изявиха тази претенция. Доцент Чолаков. Да, там ще се поделят на 3 баница. Те са около 90 поста, които са в регулаторите. Те са изключително ключови за функционирането на цялата държава.
Така че мисля, че това е... Този въпрос ще бъде решен. Там интересът е голям. Знаете, че има драма около Конституционния съд, да не я пропускаме. Там си бушува, нещо си тече и се тъче, както се казва. Но мисля, че и там нещата по-скоро ще се разминат. Няма да се правят паралели с 2012 година, в случай с съдийката Венета Марковска и там президента, като си тръгна от клетвата. Този път всичко се е случило, заклети са двамата съдии, само че мандата най-вероятно ще бъде 7 години вместо 9 години. Това е важно да се подчертае. Такова решение ще... Вижте, регулаторните органи, които трябва да бъдат избрани, ги чакат много тежки решения. И не гледам на тях като на баница. Между другото, на голямо професионално предизвикателство. Защото и КЗК, и всичките комисии от тях се чакат да се... А между другото и Висшия съдебен съвет, нали? Там обществото, всички ще гледат под лупа. Така че ако останеме в този дискурс за баницата, мисля, че в случая привилегиите ще бъдат много по-малко, отколкото носенето на отговорност и тежките решения. Да. Аз, защото съм гладен, е време за вечеря. Добре. Очаквате ли все пак да се стигне до споразумение за тези назначения или те отново ще се окажат разделителна линия? Разбира се, че ще се стигне до споразумение. Вижте, до момента най-трудното беше да се вземат в началото. Това, което се случи юни месец. Тогава беше голямата драма. А сега разговарях и включително и с някои от политиците от пилотните фигури в управлението. Няма да споменаваме една. Общото въпросите, които вече се задават, вие май сте се харесали и от тук нататък, като сте се харесали, те казват, ние не сме се харесали, но важното е, че все пак са успяли да се сработят помежду си. И вече съвсем така не в кръга на шегата, мисля, че започне да се напаснат. Благодарим за този коментар. Политологите Цветанка Дреева и доцент Чолаков. Гости в нашото студио. Така се разделяме. Останете с програмата на BTV.